Така, сега, днеска ще говорим малко за връзките и така нататък. Защо в 21 век, когато си намерил сериозен или сериозна приятелка, приятел няма значение, като го видиш този човек, не те прилича, ти запомничаш, примерно да му кажеш и така нататък, ми седиш и... Не знам дали ще ме иска, не знам дали сме подходящи, ама не знам дали той изпитва същите чувства, дали тя изпитва същите чувства. Вече докато не питаш, докато не идиш да кажеш, няма къде да разбереш. Иначе, първия буклук, който видиш или си видяла, отиваш фащаш си, защото има количка, нали? Има пари, има банкова сметка там флашка с пари, има хубава кола и така нататък. Сега ще го кажа така. Спрете се да търсите материалното в хората. Първо, развийте себе си и така нататък. Не го казвам на празно, защото аз не съм материалист и никога не бих търсил материалното. Дори да имам много пари, пак не бих го направил това нещо, защото според мен е по-добре да имаш сърце и душа, отколкото да имаш много пари и така нататък. Затова първо помислете какво ви искате и след това вече ходете търсете в другите хора това, което ви искате. А не, нали, като се казва, всеки за една вечер и така нататък. Да бейте си го в главите, няма смисъл.